Оркестър Орфей, уважаеми зрители и гости в студиото на ИДЕ Нашенската музика. Винаги различни, атрактивни, с нови идеи и с нови музикални провокации. Оркестър Орфей с солистки Пепа Янева, Таня Стоева и, разбира се, музикантите на оркестъра, водени от Георги Янев. Под звуците на оркестър Орфей при нас за първи път танцуваха, както видяхте, от все сърце, момичетата и момчетата от професионална танцова формация Огнена сила, водени от Людмил Макаронски. Аплодисменти и за тях! Днес вече ще чуете как най-низките женски гласове, алтите, звучат в дуети и в трио. Представям ви певиците от вокален ансамбъл «Мистерията на българските гласове» Руслана Евлогиева, Евгения Милушева и Еличка Крастанова. За традицията и новаторството ще си говорим в студиото с доцент доктор Веселка Тончева. Продължаваме нататък с още красива музика на оркестър Орфей. Небе, си те нъжда
Оркестър Орфей, уважаеми зрители, както казах в началото, винаги различни, винаги атрактивни, винаги с нова музика. Как се ражда новата музика на Оркестър Орфей? С много умения. По отношението ви към авторството в фолклора? Къде е границата, в която се преплитат старото, новото, авторството, импровизацията? Народните инструменти, както и класическите инструменти, вече придобиха някакси с техниката придобиха друго звучение. И ние го използваме това нещо. И по-модерно звучи. Сега нещата станаха много бързи, много динамични, много ударни, но като че ли по-малко мелодични? Специално нашия оркестър държим на мелодията. Бяга от това. И това е добре. Не бяга, напротив, запазва се мелодията. Не исках да кажа, зависи кой какви умения има, кой как може да го добре, използва това нещо. Оркестър Орфей е запазена мелодия. Тя се познава и в технично отношение, и в независимо в хора, в песни. Просто се познава и е запазена. Ако трябва да кажете и двамата с няколко думи, коя е запазената марка на Орфей, какво бихте отговорили? Онова, с което става разпознаваем оркестъра. Цигулковото звучение. Това е едно. Второ, модерният стил. Въобще, оркестър Орфей си има запазен стил. Той не може да се... Всички го познават. За свирили оркестър Орфей, познава се стила. Любовта на хората, как я усещате? Какво ви казват онези ваши почитатели, с които имате среща, не само на сцената, която общувате така директно. Какво е онова приятно нещо, което слушате след ваши концерти, след изяви? Какво най-често ви казват? Много приятни думи, и отношения, и жестове, и те са много нещата, поради които може да разбереш, че хората те обичат, те уважават. Днес вашата дъщеря Цветелина има рожден ден, зодия Везни, да ви е жива и здрава. Изпуснахме ли я за фолклора или не? Ами още не може да се каже нищо. Не може да се каже, че сме изпуснали, защото тя е още съвсем млада. Така не е, знам. Така е. Променят се нещата. Много от малка и в едно от предишните ви гостувания беше тук, в дует с теб, съпровод на оркестъра. Но като че ли я провокират други неща? Но вашето, че музиката е провокира, нали? Тя не спира да мисли за народната музика. Постоянно живее с нас. Вижда... Има някаква мода, която се следва от младите хора и аз съм за това да се следва от младите хора. Така че напълно подкрепям. Надявам се някога да дойде мода и за народната музика. И аз мисля, че тази мода за фолклора не е спирала. Кажете ми, достатъчно силно ли е самочувствието на фолклорния музикант или не? Ние си имаме огромно самочувствие, че сме народни музиканти. Закърмили сме и децата си, гордеем се с това. Дай Боже да сме живи и здрави. Ами пожелавам ви още много неспирни изяви, както и тук, така и навън, с така знакови успехи, каквито си имали до сега, за теб и за твоята музика, за твоя оркестър, за певиците. Уважаеми зрители, ние продължаваме напред с още музика на Оркестър Орфей. Как ме поглеждаш, че ми сърце
Уважаеми зрители, в следващите минути прекрасен старинен шопски двуглас, представен от Руслана Евлогиева и Евгения Милушева. С Руслана Евлогиева и Евгения Милушева, уважаеми зрители, се познавам добре. Имах удоволствието да бъда поканен за техен консултант при избора на тези песни. Добре дошли в студиото ни на Данашенската музика и ви благодаря наистина, защото надявам се, и аз съм помогнал малко за подбора, съчетанието на песните. Интересни са наистина. Това е така. А капелната музика и съвремието. Как ви се струва? Шопският двуглас и съвремието. Руслана, ти. Първо благодаря за помощта. Има своето звучене и днес, защото това е нашия фолклор, нашата традиция, нашето минало. Надявам се в бъдеще да се обогатява, разнообразява, както и има опити в тая насока. Силата и предимствата или недостатъците, според тебе, Жени? Аз мисля, че понеже вече сме много информирани какво ли прекалено не е в ефира, двугласа, акапелното пеене ще остане винаги интересно, така както ни посрещат в чужбина. Се надявам, че и тук българина ще го оцени по достоинство. Руслана, ти откъде ги намери тези песни? Някои са... Ти си ги открила, някои са всъщност, Жени? Всъщност, тук моите благодарности и адмирации за баба Тодорка, така, от моя град Банкя. Поздравявам я. И исках да допълня само, че с течение на времето все по-голям е моя интерес
да науча нещо ново, да открия такъв двуглас в Шуплука, но за съжаление наистина изворите вече пресъхват. Пожелавам успех и да намерите още много песни, независимо дали от възрастните хора, дали от сборниците, да се ровите, да не угасва този търсачески дух у вас. И така, уважаеми зрители, продължаваме с още една красива двугласна шопска песен. Роди се едно ново родопско кабатрио и в следващите минути заедно с вас ще станем свидетели на неговата телевизионна премиера. Еличка Кръстанова, Евгения Милушева и Руслана Евлогиева. Пусто ново до и младо и сте ми майчо армага и сте ми майчо армага Чорни се очи да му дам, дали да ги дам, чи как да ги дам, гама майка гледал там, дали да ги дам, чи как да ги дам, гама майка гледал там. Пусто, но лудо и младо, иште ми майчу армаган, иште ми майчу армаган, белку с улице да му дам, дали да го дам, чи как да го дам, гама бубайку гледал там. Дали да го дам, чи как да го дам, гама бубайку гледал там. Пусто, но лудо и младо, иште ми майчу армаган, иште ми майчу армаган, тьонка съснашка да му дам. Дали да я дам, чи как да я дам, гаша я стори дарма дам. Дали да я дам, чи как да я дам, гаша я стори дарма дам. Еличка Кръстанова, Руслана Евлогиева и Евгения Милушева. Едно чудесно кабатрио. Че първо беше идеята за създаването на триото или то стана случайно, не знам. Ами, идеята е моя, обаче е провокирана от чудесното трио, което преди години създаде Христина Лютова, известното трио Родопея. Да. И винаги така ми се е искало и в нашия хор да присъства един такъв цвят на гласове в програмата на хор Мистерия на българските гласове. И може би оттам дойдоха нещата. Родопската музика и ниските гласове предразполагат едно такова красиво звучение според теб? Да, точно така е. Той е близко до Каба Гайдата. И самата родопска песен, според мен, позволява едно хармонизиране, което е много по-богато.
А защо избра точно Жени и Руслана? Предполагам, не само защото сте в една и съща партия в мистерията в Алтовата. Не, защото са с много красиви гласове, много тембристи и Жени е забележителен бас. Руси, просто самите ни бленди на гласовете се спояват. И освен това сме и приятелки. Това е един голям плюс. Също много важно. Да. Очаквам да чуя не само родопски, но може би и някаква ниска шопска песен. Не знам, момичета, от вас зависи, всичко е във вашите ръце. Аз само ви пожелавам късмет, успех и да дързаете, да не спирате да търсите нови неща. Благодаря ви, че бяхте гости в Иденошенската музика. Продължаваме, уважаеми зрители, със следващото изпълнение, а то е на оркестър Орфей с Георги Янев. Yes.
Доцент доктор Веселка Тончева, уважаеми зрители, отново е наш и ваш гост днес в студиото на Иде Нашенската музика. Поканили сме различни формации, оркестър Орфей и три чудесни певици от мистерията на българските гласове. Могат ли в днешното сложно и динамично време да съжителстват такива версии или интерпретации на фолклорната традиция? Както виждаш, съжителстват си много добре. Тогава да попитам как съжителстват. Значи, в днешното време всичко е възможно, стига да е професионално направено. Тези две формации, които тук чухме, са на едно наистина добро професионално ниво. Всеки по своя път, по своята посока, по своя начин на утвърждаване. Аз тези дами от мистерията за първи път ги слушам, но съм много впечатлена, тъй като ниските гласове много другояче въздействат. Така, някакси. Наистина, така. Да, по-ниски, макар, по-плътни. Макар, че те не бяха в най-ниските си възможности. Допускам, че възможностите си са още по-широки. Женската песен изисква и друга инвенция, може да, би за това. Но въпреки всичко, някак свикнала съм да възприемам точно този вид песни наистина в по-висок регистър. Това е друг цвят, друг колорит и това ми се струва, че така добре е намерено. Добра идея, добра хрумка е. И мисля, че всякакви добри хрумки са добре дошли в това наше време. От това, което чухме от техния разговор преди малко, те самите имат своите притеснения, ако мога така да кажа, че тази музика намира своите слушатели предимно навън зад границите на България, докато музиката на Орфей е по-слушаема тук. Къде са границите? Така ли или не съвсем? Значи да, те имат известно право в това твърдение, защото тази музика от типа мистерията и от типа обработките и от типа многогласното акапелно изпълнение на женски хор, така превърнало се в някаква емблема, всички ние знаем, че мистерията от кои години грами имат спечелено и така нататък. Тоест, това по някакъв начин в чуждата среда, в чуждите култури, независимо за къде става дума, за Европа или пък за Америка, наистина бива възприемано като космическо, като извънземно, като безкрайно красиво и безкрайно така етноспецифично, да го наречем. Сега, ние добре знаем, че това са обработки. Нали, и този тип пеене, той е наложен в едно определено време. И у нас от 50-те години започва да се случва това нещо с ансамбъл Филип Кутев и с една наистина държавна културна политика и стратегия за създаването и развитието на това. Докато Сватбарски оркестър, той няма, как да кажа, шапка. Той няма нещо, което да го е структурирало, конструирало или създало. Той се този тип оркестри, да, този тип музика. Имаше и обратното, пречките по да, тези точно оркестри. Така. Той се извира от някъде и се самооформя. Разбира се, тези сватбарски оркестри наистина у нас може би са по-популярни, защото са по-народни. Те са по-свързани с празник, с веселие, с сватба. Не случайно така се наложиха и като име. Макар, че в историята им всякак са били наричани, включително от учените, инструментална група за народна музика или народен оркестър с модерни инструменти или какво ли не, тъй като инструментите ги сега виждам. Знаете, че за първи път думата чалга съм чул за тези оркестри. Преди да те са тези така наречени чалги. Да, тези чалги, чалга. Това са тези оркестри още от края на 19 век, които са бандите, които така. Значи има корен цялото това нещо. Но истинското му избояване, знаем, стана така някъде около 80-те години, тези насвирвания в Стамболово, които се провеждаха и които това беше и бума на тези оркестри. Това беше бума. Не ти ли се струва, че малко поистанява, поистлява? Ами, в сравнение с онова време, в което това беше наистина явление. Отминава ли им времето или не, според теб? Сега, не мога да кажа, че отминава така категорично и еднозначно, но че сега се появиха много други неща, които взеха от тази публика, защото публиката на тези оркестри започна разсея се малко, но тези оркестри според мен продължават да имат място, защото те са свързани наистина с сватбите и с не само с сватбите, с този тип музика, сватбарската музика, която много е слушаема. Много хората обичат на маса, когато има тая музика, е много. Освен това, въздействието нейното е на едно много по-първично ниво. Сега, не че искам да кажа, че другото е по-интелектуално, но има нещо такова. Защото той е тип импровизации, които се случват. Тия пасажи бравурни, това
наистина пълни душата на слушателя. Даже сега това ми напомня, че когато през 70-те години цялата тая работа беше много модерна, много се слушаше, много... беше наистина явление, повтарям се. Тогава дори на Иво Папазов солата се сваляха, буквално се повтаряха цели интонационни... Разпространяваха по същия начин. Да, носят целите тия сола. Но е сега ми, друго нещо пък ми хрумва. Част оркестър Орфей и Георги Янев, сама лично имам спомен от слушането им в Европа, в Виена. Бях там преди години, преди колко 6-7 години, значи 2006-та, преди 7 години. Съм била там на една специализация няколко месечна. Те свириха в един от най-реномираните клубове за джаз, който се казва Порги и Бес във Виена. Нямаш представа какво шоу беше това. Може би трябва да се ревизират понятията. Значи ние казваме фолклорна музика и в това влагаме вече всичко. Докато преди 50, преди 100 години фолклорна музика е значило едни много по-тесни рамки. Тоест нещата се, рамките се отварят. И ако ти го мислиш, че това е криза на жанра, аз мисля, че просто това е 21-я век на жанра. А 22-я, кой знае какъв ще, но жанра ще продължи да го има. Защо си тук, за да конкретизираш и обобщиш нещата мисля, по друг начин? Мисля, че нещата няма да умрат. Много си сладкодумна. Благодаря ти за гостуването. А ние, уважаеми зрители, продължаваме с още красива музика на оркестър Орфей.
професионална танцова формация Огнена сила, уважаеми зрители. Заповядай при мен микрофона. Виждате ги вихрени, неудържими, танцуват през цялото предаване. Сега е момент обаче да ви ги представим малко по-отблизо. Добре дошли! Колко години съществувате? От колко време? Ами, формацията е създадена през началото на 2009 година. Горе-долу 5 години вече може да се похвалим, че сме... С какво искате вие да сте различни от всички останали професионални танцови формации? С какво се опитвате да сте различни? И опитваме се с професионализма, който излъчваме, с силната игра, която изпълняваме и с хореографиите. Така повече на традиционните хора, да ги наречем, на традиционните стъпки или повече на модерните стъпки залагаш? Повече на традиционните стъпки. Защо? Защото трябва да се придържаме към българския фолклор. Какво ще ни изиграете сега? Мисля, че ще е нещо традиционно. Шопски танц, нали така? Да. Добре, пожелавам успех. Ще се виждаме още много пъти в предаването в Иде нашенската музика. Надявам се и на вас да са ви харесали, защото ще гостуват и ще танцуват. Наистина, надявам се още много пъти. Сега ви оставям с Огнена сила и техния шопски танц. Това беше, уважаеми зрители, днешното издание на Иде нашенската музика. Ще се видим отново след седмица, а до тогава очакваме вашите мнения на електронната ни поща или във Фейсбук. Довиждане, до скоро!